полковник Борис Дрангов, характеристика дадена в енциклопедията на братя Данчови, 36-та, емблематична енциклопедия, която познава, издадена е повторно в България, фототипно. Дрангов Борис Стоянов, български полковник, 1917. Роден в град Скопие, учил се в Скопското педагогическо училище и свършил военно училище в София, военна академия в Русия. Военен характер, писател, възпитател, участник в македонските въстания и в войните 12-13, 15-17. Той загива като командир на 9-ти пехотен Пловдивски полк в завоя на река Черна, легендарната Черна. Дрангов е известен и ненадминато с ненадминато красавечерие, проповеди за родолюбие, достигналото него до религиозен култ. Той е талентлив военен публицист. Епохално бяха брошурите му подробна програма за обучение на младите и старите войници. Юнаци, изпълнете клетвата, помни войната и началният съвет. Негово име са наречени села Бию и Дере, тогавашна Златоградска полия, Комарларе, Пловдивска полия и покровник Петричка около. Къде нас няма нищо за Тодор Александров, речи си нищо, няма книги, няма улици, няма училище, няма съзнание, никой не го познава. После се знае дека проводи по Бутрови това, дали за този информация. Поради това, е даден само куса един подбор на статии, кои што се печатени во Македонија и нешто срамот наш го покрива. Според оно што го најдов, во дело е објавено на 20 август 1993 година статија од Рампо Игнатовско прилеп. Това е хронолошки много рано. Владо Треневски, 22 май 1997, повторно дело, емблематичното дело. И много интересна статија от Христо Михайлов, мнозина го знаат. Статията се казва Македонският Суворов. Интересно е, че има едно български вестник, известие дека на една панихида в Скопие говореле Владо Перев и покойният Панде,